Уважаеми колеги, готови ли сте? В последните два дни се насложиха няколко събития. Първо, вчера комисаря по финанси МакГинес каза, че приветства, силно приветства и насърчава България да отмени дерогацията за руски петрол, колкото се може по-бързо, защото и европейските институции, така както и българските, разследват какво се случва с руския петрол, който е доставен в огромни количества в България. България последната една година се превърна в четвъртия най-голям клиент за руски петрол в света. От 15 милиона барела започнахме да купуваме 45 милиона барела. Какво се случва с тези огромни количества руски петрол? Очевидно, те не се продават на пазара в България. Повече от 60% от тях се изнасят. Една трета от този износ отива в открито море, където се претоварва на други кораби. Тази цялата работа започна да се разплита и за това вече получаваме сигнали от Европейската комисия, лично от еврокомисаря по финансите. За това еврокомисаря ни насърчава колкото се може по-мързо да премахнем дерогацията, която не за пръв път казваме, че никога не е била необходима на България и служеше само за да обогати Лукойл режима на Путин. За нищо друго. Българските потребители не спечелиха. Режима на Путин и Лукойл спечели милиарди. Това е първото събитие. Второто събитие е от днес, от участие на Кирил Петков, съпредседателя на промяната днес в 14 часа и 10 минути в Брюксел, като ключов говорител на Европейския център за политики. Там господин Кирил Петков се е бил в гърдите и е казал, че той е този, който спира руския петрол. И тъй като господин Кирил Петков вече обяви, че спира руския петрол, ние считаме, че той би подкрепил нашите инициативи, които до сега три пъти подред. Той и неговата цялата парламентарна група отхвърляха, но явно в Брюксел се е случило нещо и той вече обещава, че ще подкрепи тази инициатива. Затова аз заедно с премиера Бойко Борисов, бившия премиер, настоящ лидер на ГЕРБ, който е, извинявайте, но аз просто така съм свикнал, с Бойко Борисов, който е първия подписал се, Делян Пеевски подписан на второ място, аз на трето, Йордан Цонев на четвърто и говорих по телефона с Христо Иванов, който е участва в момента в лице в лице, но който заяви, че ако Борисов подкрепя тази инициатива и той би я подкрепил, внасяме законопроект за изменение и допълнение на закона за контрол по прилагане на ограничителните мерки и предлагаме дерогацията да отпадне от 1 януари 2024 година. Изцяло. Не от 1 март, от 1 януари. Надявам се този проект на решение, както вече казах, да бъде подкрепен от господин Христо Иванов. Господин Кирил Петков го подкрепи устно от Брюксел в 14 часа и 10 минути, като заяви, че той е този, който спира доставките на руски петрол в България. Надявам се, докато лети обратно до България, да не се окаже, че си е променил мнението и ще подкрепи спирането на доставките на руски петрол за България. Като график, това би трябвало да стане да се разгледа този законопроект. Се надявам да се разгледа на енергийна комисия утре, която аз ще свикам извънредно от днес, след като бъде разпределен този законопроект и да бъде гледано това предложение в пленарна зала в четвъртък. Ще предложа да бъде гледано на две четения. Имаше едно решение за дерогацията, около което се бяхте разбрали. От 1 януари отпада
Ще ви говоря отзад напред. Ние се бяхме разбрали в края на юли месец, че ще внесем законопроект за отмяна на дерогацията в едномесечен срок. Написахме заедно текстовете, заедно с промяната, с Кирил Петков, лично госпожа Лена Бориславова нанесе последните корекции в текстовете. Огледа ги, одобри ги и тя, и ние всички внесахме този законопроект за отмяна на дерогацията в едномесечен срок. Този едномесечен срок, незнайно как, изведнъж стана 12 месеца. Единия месец станаха 12 месеца. Така че, надявам се, това отговаря на вашия въпрос. Внесения законопроект от Кирил Петков до 15 март, за отмяна до 15 март, не съдържа това, за което се бяха разбрали лидерите, което разбирателство аз не съм участвал, подчертавам, защото там няма текстове за прекратяване на износа от 1 януари. Освен това, спирането на дерогацията не е от 1 март, а от 15 март. Но виждам, че позицията на промяната се втвърдява, за което ги поздравявам. Надявам се това да не е само на думи. И се надявам в утрешния и в ден и в четвъртък те да подкрепят нашето предложение, така както обявил господин Кирил Петков, за отмяна на дерогацията от 1 януари. Кой беше първи въпрос? По отношение на първият въпрос, ние днес заявихме, че няма да разглеждаме законопроекти, които са с вносител Министерски съвет. Но и утре, и следващия ден, и последващия ден, Народното събрание ще работи по теми свързани с Конституцията, по теми свързани с законопроекти, които са внесени от името на народни представители, по теми свързани с Украина. За бюджета има време. Последния бюджет го приехме юни месец. Не, това въобще не е моя тема, така че ми позволите да не ви отговоря. А Христо Иванов даде ли ви подкрепата си или просто обещава евентуално, ако Бойко Борисов подкрепи предложението? Това, което ми каза Христо Иванов, е, че той по принцип е подкрепя, но иска сутринта на среща с лидерите да разговаря с Борисов и ако Борисов подкрепя това предложение, той би го подкрепил също. Борисов не само го подкрепи, той се подписа по това предложение. Аз търсих господин Христо Иванов, не можах да го открия. Оказа се, че той участва в лице в лице и затова явно не ми вдига. Но това, че не е вносител, не означава, че няма да подкрепи. И още един въпрос. Днес казахте, че има сателитни снимки на танкерите с петрол. За кои страни се изнасял? Съвременният свят нищо не може да се скрие, така че съвсем скоро ще научите и тази информация. А ще ви бъде интересно, обзалагам се. Как концентрирам? В какъв смисъл? Аз съм звънял два пъти. Днес това концентрирано ли се води? Не, защо? Уточнявате, че точно Христо Иванов. Вие не ли го предлагате за цялата парламентарна група? Кирил Петков, той представлява парламентарната група. И аз на генерал Атанасов мисля, че нямам телефона и не съм го търсил. Опитах се да се свържа с Владо Панев. Не успях. Но предполагам, че те вътре се стиковат решенията. А Кирил Петков не съм го търсил, просто защото той по медиите се изяви, че спира руския петрол. След като спира руския петрол, утре му дава възможност да гласува за и в четвъртък пак за. До сега гласува три пъти против. Но може би сега вече ще гласува за. Според мен Лукойл Нефтохим видяха, че цялата тази схема с огромните количества руски петрол, които се доставят в България, преработват и изнасят в незнайно към момента каква посока, открито море и така нататък. Тази цялата история се разплита и те планират да избягат, грубо казано. Но пък се опасявам също, че в тяхното пресъобщение, в последния параграф, се намеква за това, че те ще разговарят с синдикатите и с работниците и според мен ще провокират напрежение. Така както го направиха преди месец, тогава когато се заговори отново за дерогацията, за отнемане на дерогацията им. Да ви кажа, аз ми изненада, така ще го кажа, защо Денков се кълне
за това, че Лукойл не е нарушил нито един регламент, нито един закон в България и така нататък, при положение, че то разследването сега те първа започва. Ние нямаме крайни дестинации на корабите, които отиват в открито море. Доставя се гориво в открито море. И съм озадачен как Денков застава на амбразурата да пази една чисто руска компания, компания, която е с собственик, държава, която е под тежки санкции от Европейската комисия. Ако нямате други въпроси, колеги, ви благодаря.